Знаете ли, че България е създадена през 681 година? Знаете ли, че България е открила лекарство преди медицината? Сега ви представяме топ 10 факта за България, които ще ни трябват в първи, втори, трети и четвърти клас. Аз съм Ачо Зарков и това е канала Ачо Зарков и е време с номер 1. Номер 1. България е създадена през 681 година и никога не си е променяла името на страната. Знаете ли, че България е създадена през 681 година? А знаете ли, че България не си е сменила името от 13 века? И тук долу ще пише 1 век е равно на 100 години, който не знае първи и втори клас. И трети да продължаваме с номер 2. Номер 2. България е помогнала за създаването на компютъра. Да, всеки го знае Джон Атанасов, българин и американец, който е създал компютър. Номер 3. България открива антибиотик преди медицината. Ученият доктор Стамен Григоров открива антибиотика, който не му знам името. 4. Има музика българска, която е вървяла в космоса. Тя се казва Изляло Делю Хайдути и звучи ето така. Да продължаваме с номер 5. Номер 5. България обработва първа златото през 4600 година преди Христа. Това означава, сега сме 2025 година. Това означава, че първата година преди нея е преди Христа. Защото тогава са мислили, че Исус Христос е възкръснал. Номер 6. През 717 година хан Тервел спасява Византия от арабите. Номер 7. Българите са дали азбука на половин милиард души. Да, всеки знае кирилицата от Кирил и Методий. 8. България произвежда 70% от розовото масло на света. Розовата долина. Точно така. Казан лък. И 9. България има над 700 минерални извора. В Европа тя е на второ място по минерални извори след Испания. Да минаваме към номер 10. Номер 10. България е създала киселото мляко. Всеки обича кисело мляко. И аеряните много ясно. Но нали знаете марките кисело мляко? Балкан и такива работи. Балкан преди са наричали Стара планина. И само да кажа нашите спонсори: мама, тате не е тук, мама, брат ми, който също не е тук, значи само мама ни е спонсор и това е край на видеото. Чао, хора!